Здравейте! Днес ще тестваме ето това червило на Avon. Майка ми скоро ми го поръча. Сега ще ви кажа до кога е годността. До 17-2017 година. Сега ще ви покажа. Ето го цвета му. Виждате ли как подчерта устните ми? Ще ви кажа цената. Цената е 12 лева. Можете да си го закупите и от магазини, разбира се. Аз избрах този цвят, защото ми хареса. Ако ви хареса червилото, купете си го, няма проблеми. Ще ви кажа, какви други цветове има долу в линковете, ще пиша. И това е. Благодаря, че гледахте това видео. Ако ви е харесало, дайте палче нагоре. Чао!